Приятели, имам страхотна новина. Лина, ако гледаш това видео, моля, репостни. И Анди Студио също, ако гледат това видео, да репостнат. Защото сега, след малко, мама ми обеща, че ще ми вземе лава бер пуканки. Забравих с какъв вкус беше. Това ще ми е първият път, който ги опитвам. И наистина очаквам да са вкусни. Аз опитах с манго и още нещо. Само опитах 2 пуканки. Не цял пакет. Сега ще ям цял пакет. Много се радвам, защото това ще ми е първия път, а аз обожавам лава бер. Пила съм всички вкусове. От тея червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, розово или лав. Пила съм хелоуинския, валентинския и 3 коледни. Сега ядох, остават всички пакети на пуканките. За сега само оранжевият и един бял май беше. Забравих кой беше. И да, не мога да говоря, защото просто много се радвам. Сега да чакам. Покажи ме какво ще каже. Идвам да закрия. Аз не бях да задина лава бер магия. Като те е страх мечки. Ходи бората по пътя. Мечка се закачи. Няма свирачки, само така. Там ще мотора. И сме на старта. Чекам рояча. И откачам 3, 2, 1. Лава бер. Приятели, да се сбореш. Приятели, да се сбореш. Добре, чао. Обичам биване. Оли се качвам. Реакция ми. Ще пробвам да се сравня. Аз не го говоря. Ай, това е така нас. Решим хубаво. Сега на пакета. Поздравление на екипа на Лава бер. Това е уникално. Цялата събота. Тук при нас е 48 градуса. Да. Поздравление. Поздравление!